Мишел, Роб и синовете им Томас и Оливър заживяват в България през 2004 година. За страната ни научават случайно, от телевизионно предаване. Още с първото си идване у нас англичаните остават в плен на махала Деветаците в покрайнините на Велико Търново. Хареса ми спокойствието и зеленината наоколо, това, че няма голямо движение и шум. В България Мишел сбъдва мечтата си да отглежда коне и да язди сред природата. Не след дълго хобито й се превръща и в семейен бизнес. Удоволствието да работя и едновременно с това да бъда по цял ден с семейството си не бих заменил за нищо в Англия. Децата в семейството се радват на безгрижно детство. По-големият брат ходи на училище в Велико Търново и вече владее отлично български и критикува местните нрави. Българите да си чистят боклука повече, защото много ме гадно, като виждам такива пластмасови бутилки, чанти в гората, така. Пътищата да се направят по-хубави. Единственият проблем, с който английското семейство се сблъсква вече четвърта година, е липсата на асфалтиран път в махалата. Затова през зимата големия син често пропуска училище.